Какво става, хора? Аз съм Крищо и добре дошли в новото видео. Както знаете, вече отново започваме да снимаме. Имахме една кратка пауза. Току-що разбрах, т.е. вчера, не? Разбрах, че EAFC 25 е излезнала. В смисъл, аз не знаех, онзи ден, когато тя имаше актуализация, аз я бях играл, бях отворил няколко пака за джемовете и буквално сега няма какво да правя, но не знаех тогава. Бях започнал да снимам, но бях забравил да включа видеото, в смисъл да се заснема. Затова сега от начало не пропуснахте нищо толкова. Видяхме горе-долу миналия евент, другия. И вдигнахме на няколко футболисти. Вървете тук, какво трябва да се прави? Никаква идея. Аха. И тренд. Нас ни трябва 10 бекона, между другото. Тук какво има сега? И сега като съм си отворил нещата с джемовете. Какво е това? Като съм си отворил нещата с джемовете, от ексченджите ще видим дали мога нещо да направим, смисъл. Да, тук какво трябва да се прави? Не знам. Като цяло, дори и в FC24 нямаше чак толкова хубави евенти, както беше в FIFA 23 или FIFA 22. В смисъл, тогава имаше хубави евенти да знаеш, да влезнеш, да си изиграеш нещата, интересно ти беше. Докато сега, скучни евенти, тук какво му направиш? Ти нямаш никакви като мисии, нито абсолютно нищо. И нищо не се разбира. Което е тъпичко. Но ето, че EA решиха да направят така, както бях направили с FIFA 22-23, но според мен те няма да имат същия успех, както виж тук какво. И какво печеля? Мисля нещо печеля? Такива точки. Добре. То ти е за едно, добре. Са нови карти, смисъл има ли? Между другото това отбора, ви казах, че не успях да снима. Вдигнах няколко нови футболиста, вече имаме в отбора. Най-голямото ви е Ривал 104, вече сме 100 оверал. И да, малко по малко се вдигаме, просто както казах, тя вече не е чак толкова интересна, колкото беше миналата година. И няма какво да накара. Какво е това? Да влезнеш. Мога да го взема? Не. Това иска много. 9 петички. Няма дали ще можем. Тук е намали по-малко 9-4. Добре, нека да дадем. Все пак, ще не успяхме да видите с джемовете, дайте поне да видите тук някакви пакове, анимации като нова, Нигерия. Не, сега не ми кажа, че е високо овера. Тук що си купих централна апарата. Добре. Имам ли трети да видим? Ето, пак да отворим. 4. Няма. Тук ще мога да отворим още един. Не. Аз имам всъщност пари. Я видим дали мога да купим. Какво ни трябва? Тук има високи, но то вече за заквусните вече няма смисъл. Значи какво? Да купиме двама 8 седмички. Добре. Може ще разгледаме през това време малко маркета. Какви спаднали ли са цените, нещо ново има ли? Колко казах? 8 петички. Двама. И много бе. За какво толкова искате си купите? Добре, да видим най-скъпия е така. Но мога по-бързо. Добре, това двама, Я видим, нали, двама ни трябваха. 8 петички. Да. Кацел и тук ни трябваше, но Добре, дайте през това. Те вече майче даже дойдох. Но дайте да видим маркица. Още се високо. Не може, мен не ми трябва толкова вара. Хианачо. Дай сега ще го дам за exchange. Аз съм много тъп. Него не трябва да го даме за exchange, за да отворим после другия пак. Да видим кой повече се заслужава. 4. Сега го махнем. Тук има някой, който е. Не. Кризман, той е много добре ми. Върши работа, но
Една 9 петичка. Много бе. В смисъл, не, някой да дадем един. Някой да дадем един тук. И купим една 90-ка. Пак ни излезе точно толкова. Нали? Да. Поне според моите такива изчисления някакви. Сега някой, който ще сме много бе. Май е за видеото, защото нищо не се е променил в тази игра. То е абсолютно също. Марките виме, че дето смичките вече са намалани. Този доста. Добре, малко са оправили маркета. Не, в смисъл горе-долу са го оправили, но като видях там кой беше. Давид Алба ли кой беше? Само като го видях какво беше направо. Толкова хора го търсят и те не го оправят защо. Дайте отвърна още един. Но не да е нещо добро. Анимацията помежду другото е яка. Белгия. Салемакер, нали? Да. Добре, чай сега вече трябва да го отворим, добре. Ай, тук трима са ще дадем. Дайте нещо, промоля ви се. Бразилия. Що има? Това Савиньо не, как беше Савиньо? О, не! 101 Савиньо. Мале, какво добре, че го пакнахме на видео. Ама не, той сега на такова, че не мога да използва. Ема Ривалдо. Не. Как ще му намеря място? 101. Чакай, той мога да игра на някакви други. Като Кам мога да игра, не? Слава му. Не, Сабина. Какво да правя? Поне не се вдигна това. Скаме, вече сме 101. Трябва да си да измисля на място. Така. Но той па е ламаза. Какво го правят така, не моли? Както е в истинската FIFA. Когато той му играе пак на тази позиция, за какво не го правят, трябва да го вдигнем и чак тогава ще му... Сапа си дал всичките на черновци. Добре, сега ще резерва. И сега ще изиграме едно мечле. Отпуснем на място на Дейвид Бекъм. Той без това не ми играе толкова добре. Дайте имаме едно мечле да изиграем сега. Не съм вдигал, смисъл, аз казах на игра чак толкова много тази игра. Но пък сега ще дадем пак шанс да знаете. Чат-пат пускаме видео. Ако не сте гледали миналото видео беше едно много интересно. Реагирахме на песента на Лилия Начкова. За жалост. Наистина за жалост реагирахме. Просто това се едно, че си казах дай за наказание, нещо интересно да направим. И ако не сте го гледали, отидете го гледате. Не лошо ще получи, казах всичко, което имам да казвам. Едва снимах клипа, буквално с няколко акаунта правих. Защото тя има някакво право да не може да реагираш на песента и в YouTube. И аз тръгвам да снимам и то не ми позволява. И това е адски тъпо. Някакси го снимах на няколко пъти. На 2-3 записи го направихме. Към края му го изхвърлих. Даже няколко пъти пробвахме. И... добре, че успяхме поне веднъж. Не баш перфектно, но... всъщност сега трябваше да пуснем Савиньо. И Ривалдо ще мине така. Оп. Би. Добре. Савиньо така. Така. Бекъм, сега ще центрира. Аре, неста, плиз. Не. Ако малко ви звучи по-странно, да знаете, още съм болен. Аз като стана болен, бая време ми трябва. Затова... да знаете, не се чуете, защото говоря така. Отидете да гледате миналото видео, пак казвам. Все пак... снимам го от телефон, защото... в смисъл... не, защо така изя на вратаря? Аз без искам да цъкна. От телефона снимам на видеото, да не се очуете нещо. То няма такова друго. В смисъл...
Имам лаптоп, но не го използвам, защото в момента телефона си ми е така, искам малко повече да се развивам от телефон първоначално, защото ми е по-удобно. Там, в смисъл, на лаптопа, какви игри мога да играеш? Те игри, където, примерно, мобайла, мога го играеш, Brawl Stars мога играеш, но е по-трудно, по-гадно. Да, видеото може да го реагирам, но още не знам там как да заснявам, още се учиме. Искам да ви кажа, абонирайте за канала и искам да ви питам всички вас тук един въпрос. Искам да пускам лайфове. Но в YouTube, за да пускаме лайфове, ни трябват 1000 монета. Ние сме още доста далеч. Нашия противник ще вземе да ни вкара и взе, че ни вкара. Трудно е, когато говориш, но искам да пускаме лайфове. Но в YouTube ни трябват 1000 последователи. Ние сме все още далеч. Затова, ако искате да мога да пускаме в Twitch, ако искате, най-късно ми пишете, нали, ще го решиме утре, т.е. петък. Да, петък ще го решим. Ако искате в Twitch, просто пишете, докато направим 1000 монета. И смисъл, то няма да бъде толкова много да пускаме стримове, но чат път, когато няма какво да правим. Не. Стига, какво става, нещо? Той ги убие много добър, бе. Той вкара 2 гола. Не, слаби сме, смисъл. Не играем играта, как се очаква, сме добри, слаби сме. Но, да. Очаквайте още видеа. И наистина пишете, му пуснем тази седмица нали, още петъка, другата седмица ще видим, но дано до лятото да направим 1000 абоната и вече лятото ще пускаме много стримове там, но ще се късни. Тук ще ни е удобно, в смисъл тази седмица, ако е петъка, ще е удобно. По принцип, сряда е днес, мога да пуснем още. Не, смисъл сряда. Не, пусме, бе. Това видео, когато го снимам, сме сряда, да. Просто малко обърнах. Не, добре. Слаби сме, не може, няма как да го върнем. Имахме една-две не лоши атаки, има Джеко, който нищо не направи чак толкова, но... Добре, Ривалдо, бам, тай. Ще вкара ли? Браво, добре. Успяваме да върнем един гол, 63-та минута, има време. Ще видим какво ще направим. Като цяло, искам да ви питам също така и в коментарите, да има ли още реакции. Реакциите са ми много важни. Дали искате... В принцип аз искам на къща на инфлуенсърите, но ако искам да реагирам, те трябва да са наживо. И точно заради това, но ще видим. Какво ще става? Защото все пак един клип е на къща на инфлуенсърите час и 10 минути, аз докато тръгна да го реагирам, това ще стане... Докато се пусна, то това е проблем. Докато е наживо, няма проблем. Това е да обърнем, да. Айде, Савиньо, Джеко, нищо не правят, Джерински. Има време поне да изравним, айде. Бам. Хаверц много добре ми играе, Савиньо не играе. Джеко, той... Не. Малко такова е. Малко скилно. Така ли беше? Забравих да игра вече играта. Дай! Джеко, айде! Джеко не ми хареса как играе. Дай да взема. Айде! Хаверц. Не играе добре, Хаверц. Добре, Савиньо. Пусна на Джеко. Джеко! Аре, бе. Джеко поне е добър с това Хаверц. Не! Корнер, добре. Сега ще се опитаме да вкараме последната минута. Не там. Добре. Всъщност. Не! Маля, за клип ще да е много яко. 101 Савиньо. Не. Това ще е от... Не. Загубихме. 101 Савиньо и гол с задна новица. Не. Добре, загубихме. Първото по време малко го проспахме, второто играхме не зле, но
Добре хора, това ще от клипа. Искам да пишете в коментарите какво да правим, в смисъл да пускаме на стрима. И отидете и изгледате миналото видео, реакция. И да хора, това ще от клипа. Благодаря, че гледахте. Аз бях Кришчо, надявам се да ви е харесал, очаквайте още клипове. И това беше от мен. Чао!